Здравейте хора, аз съм Крисея, пък сега искам да ви покажа нещо, един злобен коментар, където го видях така. Много е смешно. Виж сега. Виж, пиши... Само като го видях, направо ми падна шапката, чуете сега. Куре, той дето е създал приложението, да ми пика на майката, той дето е създал шибаното приложение. Най-готиния коментар, бат. Евато, виж, браво, аз това не го знаех, но сега го научих, сега ще обида някой педерас. Ще го и пич, той не е наред с главата, май, не знам. Айде, че хората без всичко, не, верно без всичко, аре, чао, ще видим друг път, чао.